Любители на хандбала, очаквайте на 9 ноември от 14.45 поредното издание на битката за Варна в мъжката ни А-хандбална група между отборите на Спартак и шампиона Локомотив. Кой ще спечели дербито на петия кръг? Отбора ще разберете от прякото предаване на B1B Action TV тази събота от спортната зала на Първа езикова гимназия.